Айде, гайс, това е Ива, Майкъл. Ето го Майки с Кока-кола. Още не си измил очите. Окей. И отива на разходка. Ето я Ива, Кинан и Джаз. Тук до басейна и те отиват на разходка. Окей, айде. Тръгваме на разходка. Гледайте Ива. Майкъл. Гледай Ива. Да? Какво стана, бе, Шиши? Падна ли? Няма нищо. Намокри ли си? Да. Няма.